Спеціаль «Куштуар герої та комбіт» Мулайдрис Джилани та Марта на ора 21:30. Чка бари на табартет пър вендине а две унети Мулайдрис Джилани чо прешпазе са паварсисто Шчипарис. Цили ще визионе и ти пър лирин, дъ чка бари а и конкретишт на люфтен пър лирите Шчиптарове кундър реджимит сел. Си у пърбал ме форсат комуниста серве на бетеем пър члиримине Джилани, Мулайдрис Джилани, персоналитет и рали историс. Të martën jeta dhe vepra e tij në dokumentarin special në 21:30.